Искрицата на народа. Дали има такива и днес? Надявам се да има. И ще говорим малко по тая тема, но първо искам да прочета от Божието Слово, което се намира в книгата на пророк Йона, започвайки първа глава от третия стих надолу. Пророк Йона, първа глава от третия стих, момчета, надолу. Но Йона стана да побегне в Тарсис от Господното присъствие и като слезе в Йопия, намери кораб, който отиваше в Тарсис, плати за превоза си и влезе в него, за да отиде с тях в Тарсис от Господното присъствие. Но Господ повдигна силен вятър по морето и стана голяма буря в морето, тъй че корабът изглеждаше, че ще се разбие. Тогава моряците, оплашени, извикаха всеки към своя бог и хвърлиха в морето стоките, които бяха в кораба, за да олекне от тях. А Йона бе слязал и легнал в дъното на кораба и спеше дълбоко. Затова корабоначалникът се приближи при него и рече: какво става с тебе, спящи? Стани, призови Бога си. Неже ли Бог си спомни за нас и не загинем? После си рекоха един на друг: елате да хвърлим жребията да познаем по коя причина е това зло на нас. И като хвърлиха жребие, то се падна на Йона. Нека да видим нашите глави, да помолим Господ да ни дава мъдрост върху Словото. Исусе Господи, благодарни сме и тая сутрин, че Словото ти ни говори. Обаче дай да чуваме и да разбираме. Защото ти винаги говориш и Твоето Слово Божие откривано. Но колко са оние, които са отворили сърцата си и умовете си да чуват, да разбират и да приемат. Нека ние бъдем с отворени сърца и отворени умове. Чувайки Твоето Слово, да го разберем и да го приемем дълбоко в нашите сърца. О Боже, молим Те и на дело да го изпълняваме. Не само да знаем какво трябва да вършим, а да го вършим пред Тебе. С цялата си ревност, с всичките си сили пред Тебе. Молим Ти още, Боже, и тая сутрин Твоето Слово да се проповядва чрез мъдростта и силата на Духа Господен в името на Господ Исус Христос. Амин. Алелуя. В Марк, Евангелието на Марк, продължаваме да четеме, 14 глава, 37 до 41 стих. Евангелието на Марк, 14 глава, от 37 стих надолу. И идва и намира ги заспали. И каза на Петър: Симоне, спиш ли? Не можа ли един час да постоиш буден? Бдете и молете се, за да не паднете в изкушение. Духът е бодър, а тялото немощно. И пак отиде и се помоли, като каза същите думи, и като дойде, пак ги намери заспали. Защото очите им бяха натегнали и не знаеха, що да му отговорят. И трети път дохожда и им казва: още ли спите? И почивате: достатъчно е. Дойде часа. Ето, човешкият син се предава в ръцете на грешните. Мили брати и сестри, защо светът има нужда от будители? Защото спи. Защото света е заспал един духовен сън. Един духовен унес и не само е заспал, ами не само се унесъл, ами дълбоко спи. Поглеждам към този свят. Прочетохме два текста от Словото Божие. Йона, какво правеше в кораба? Спеше. Учениците, какво правеха, докато Исус се молеше? Там Гециманската градина, която му предстоеше най-страшното, кръстната смърт. Какво правеха учениците? Спяха. Отиде, събуди ги веднъж. Петре, спиш ли? Един час, бе. Не можахте ли един час? Събуди ги веднъж, пак заспаха. Събуди ги втори път. Пак заспаха.
Какво трябваше да направи Исус? Състъпан ли да би, че да ги събуди? И се чудя, мили брати и сестри, гледайки този свят, аз се питам, какво може да събуди този свят, този заспал свят? Какво може да събуди тая заспала нация? Нашата. Какво може да събуди заспалите вярващи? Заспалата църква? Какво може да събуди мен и теб? Словото Божие ни казва, че Йона, Бог му каза, нали, ние знаем цялата история, Бог му каза къде трябва да отиде. Да отиде в град Ниневия да им проповяда покаяние, обаче ти има... Йона каза, няма, той не обичаше. Те не бяха евреи, те бяха езичници, той не обичаше езичници. Изобщо няма да ходи, тръгна в друга посока. Какво почна да прави Господ? Повдигна буря. Какво се опитва да направи Господ, когато повдига тия бури в света? Какво се опитва? Ние се чудим, о, Господ ни мрази, Господ не ни мрази. Той иска да ни събуди. Какво трябва да направи повече Господ от това? Преди няколко дена, сигурно всички чухте и разбрахте за случилото се във Франция. А попреди във Франция беше обезглавен един учител. Преди няколко дена в Ница ли беше? Имаше убити, мисля, че трима души или колко са убити. И изведнъж, оказва се, че ние бяхме прави. Оказва се, че е имало радикален ислям. Защото до сега не вярваха. До сега казваха, няма проблем, исляма е мирна религия. Обаче излезе президента Макрон и каза, още воюваме срещу радикалния ислям. А, значи имало, до сега отричахте. В такива случаи се казва, добро утро, събудихте ли се? Ние докато и ви казвахме, че исляма, много се твърди, исляма е мирна религия. А как да е мирна религия, когато самия основател на исляма е обирал кервани и е убивал основателя на исляма? Кое е мирното? Има много мирни и добри последователи. Не говорим за това. Наистина ги има. Обаче като религия, като основата е, не е мирна. И сега света казва, ма то наистина имало радикален ислям. Ми добро утро, има. Събудихте ли се за това? Земетресение в Турция. Седма степен ли беше? Земетресение. Турция и Гърция засегната. И до България малко се почувствало, слава Богу, че малко. А какво са това? Това са едни вълни, една буря, с която Господ се опитва да събуди този свят. През какво преживяваме, какво преминаваме? Сега в щатите ще има избори. Значи, Съединените щати се водят люлката на демокрацията, нали? Страната на неограничените възможности, където основата на тая нация е демокрация. Свободата, истината. Знаете ли докъде е стигнало обаче? В момента в щатите, понеже единия кандидат, президент Тръмп, не е удобен за главните медии, постоянно се плюе против него. И имаше много интересен случай наскоро. Сега, в България това може да се случи, в България всичко може да очакваш. Но в щатите, както казах, основата е истината, основата е демокрацията и нетърпимост към корупцията и така нататък. Нали, там страната на свободата. Какво се оказва обаче, че когато излязоха едни така доказателства за корупция в другия кандидат президент, Джо Байден, и когато те бяха изнесени по един от националните вестници, знаете ли какво стана? Националните медии, телевизията, Фейсбук и Твитър, всеки, който постнеше пост от този вестник, те го бангваха, т.е. премахваха ги. Не можеш да извадиш истината, ако е срещу нашия кандидат, защото ние държим на него. Няма значение, че той е корумпиран, че синът му там е вземал десетки хиляди, стотици, може би хиляди долари, обаче той е удобен за нас. Той ще свърши нашата работа. Затова медиите, значи там може да говориш не истината, само политически коректната истина. Не може да кажеш цялата истина. Примерно, много се говори, доскоро много се говори и днеска за расизма от бели,
към черни. Обаче не може да кажеш и дума за расизма от черни към бели. За омразата от черни към бели. Значи за едното можеш да говориш, защото го има. Обаче за другото не можеш да говориш. И то го има, но не можеш да говориш. Не е политически коректно. Не можеш да кажеш истината. Не можеш да говориш... Значи, ако ние кажем, че, да речем, хомосексуализма е грях, това е хомофобия. Ти мразиш. Значи, нямаш право да мразиш обратните. Но те имат право да те мразят. Това не е, това не е някаква фобия. Значи, можеш да говориш само политически коректната истина. Докъде е стигнал света? Когато трябва да излезеш да кажеш, това е грях и това, и това е истината. Не можеш да го кажеш. Не, не можеш. Нямаш право. Нямаш право. До там е стигнал света. Затова света има нужда от събуждане. И какво прави Господ? Разтърсва света. Изпраща вълни, които разтърсват кораба. Да се събурят. Бог повдигна буря. Блъска кораба, така че ще потъне кораба. Какво прави Йона? Спи, не само спи, дълбоко каза спи. Това, което идва върху света, това, което е в момента, мислите ли, че е случайно? Нема Господ чрез това не иска да събуди света? Чрез коронавируса имам предвид. Толкова държави, съсипани икономики. Какво иска да направи Господ? Господ, искаш да не убиеш ли? Не, Господ те разтърсва, те събуди. И аз наистина поглеждам към този свят и казвам, Господи, толкова неща се случиха. Само в моя живот, само в нашия живот, който е една кратка прашинка от вечността. Само като се върнеш, 2001 година ли беше, когато паднаха кулите в щатите. И видиш от тогава насам колко неща са се случвали. И с тая единствена цел да събуди света. Събуди ли се света обаче? Сякаш все повече и повече се унася и все по-дълбоко потъва в сън. Колко страшно е това. И аз когато поглеждам това, буря след буря, вълна след вълна на изпитание, а Йона спи. Същото е днес. Буря след буря, Господ изпраща. Обаче, знаете ли, изпълнява се едно слово. Можем ли да отидем Откровение 16 глава, Откровението на Йоан 16 глава, от 8 до 11 стих. Четвъртият ангел изля чашата си върху слънцето, на което се позволи да гори човеците с огън. А като се опекоха човеците, вижте, когато са изпитания, когато се опекоха човеците от голяма жега, каква беше реакцията, какво направиха? Похулиха името на Бога, който има власт на тия язви и не се покаяха да му дадат слава. Не се ли изпълнява това? Така, продължаваме. 10 стих. Петият ангел изля чашата си върху престола над звяра и царството му потъмня и човеците хапеха езиците си от болки. Значи, какви страдания, какви болки? И каква е реакцията? Какъв е отговора? И похулиха небесния Бог поради болките си и раните си и не се покаяха за делата си. Мили приятели, не е ли това същата реакция, която света днеска има? Вместо Господ, когато изпраща тия вълни, когато изпраща тия бури да събуди света, света вместо да се събуди, настроил се още против Бога. Настроил се още повече да хули Бог, срещу Бог. И сега виждаме, след всички тия неща случили се, реакцията каква е? Бог очаква една реакция на покаяние. А каква реакция получава? На гняв срещу Него. И виждаме, хората по целия свят са изпълнени с гняв. С страх, едни с гняв, други. Едните се крият от вируса и се страхуват. Къде ще избягаш? Може да играеш на криеница с Бог? Адам се опита. Още Адам и Ева се опитаха. Обаче бяха намерени. Не можеш да се скриеш от Бог. Не можеш да се скриеш и днеска от Бог. По същия начин. А другите пък са гневни, протестират против това, протестират против онова.
Вижте, има много неща, от които и аз не съм доволен. Е, България, колко време, колко дни стана протести, вече над 100 дни, нали, не ги броя. И аз има неща, от които не съм доволен. Но нека ви кажа, това не е начина. Знаете ли кога бих се радвал? Ако площадите се изпълнят с хора, които да забият колене пред Господа и да кажат: Боже, прости ни. Боже, ние се грешихме. Ние сторихме зло, ние сторихме грях. Боже, ние като нация се покаяваме. Ако с такива хора са пълни площадите, вместо да крещят съобраза и да хвърлят разни павета или такива неща, тогава наистина щеш да има някаква промяна. А сега, може би съм скептичен, не подкрепям нито една партия, нито едно правителство. Просто нямам надежда, че по този начин може да се оправи нещо. Като сменим едните кръци с други кръци, и какво ще се оправи? И те, ако крадат, ще ги махнем и тях. Ами ние 30 години това правиме. Сваляме едните, слагаме другите, и те крадат. Ще сложим и други. И 30 години къде сме, бе? Какво правим? Не разбрахме ли, че това не е начина? Това не е начина. Разбира се, против неправите трябва да се протестира и всеки има право. Аз не казвам. Всеки има право. Това е избор на всеки. Обаче, това, което казваме, че като човек, който вече с бяла коса, това няма да доведе до нищо добро. Ама ние ще сложим такива, дет по-малко крадат. Ама те крадат по-малко, защото не са на власт. Я ги служа на власт. Да има повече за крадене, ще се научат и повече. Хора, това не е начина. Искам да видя площадите пълни наистина с хора, които да издигат ръце святи, негневливи, така казва Словото. За вярващите хора го казва, да. Да забият колене пред Господа. Тогава би имало ефект. А реакцията, която днеска получаваме от... Не само България, не говоря за протестите в България, на много места недоволни против той, недоволни против фоня, недоволни против Тръмп, протестират. Това не е начина. Нищо няма да се получи така. Хайде се върнем при Йона. Същата картинка. Кой можеше да събуди Йона? Спи Йона, спията за къса. Бог повдигна вълни. Стават все по-големи. Стига се до там. Хората се опасват за живота. Хората започват да изхвърлят даже имота си и това, което носят. Стоките си почват да ги изхвърлят. Само и само да спасят живота си. Сега сме на такова време. Хората са съгласни, мило и драго, да дават, обаче да останат живи. Изхвърлят всичко. Става се по-зле. И он на кого прави? Спи. Идва при него корабният началник и казва: Ей, какво става с тебе? Стани, виж какво правят другите, молят се на всеки на своя Бог. Стани, призови своя Бог. Събужда го. И он на помоли ли се? Ами. Що да се моли? Той знае какво се случва. Знае защо е тая буря. Хвърлиха жребие. Кой е виновния? Падна се на Йона. Каква е изненада, нали? На кой ли друг можеше да се падне? На Йона! И му казват: какво направи ти? Ами тъй, Бог ми каза да отида и къде, пък аз, нали, бягам от Бог. И те си хванаха за главата, това с езичници. Как? Защо си направил това? Какво да направим? Вижте, Йона вместо да се покае и да каже: Ей, аз се греших. Ей, тук сега падам и се покаявам пред Господа. Какво прави Йона? Ще кажем, че е буря. Не е буря още. Толкова е голяма упорството му и ината му. Хвалете ме, казах морето. С други думи, казах: ще умра, ма няма да се покаям. Ще умра, ма няма да се покаям. Ама Господ имаше друг план за него. Обаче, така са много хора днес. Вълна след вълна, положението става все по-лошо. Обаче хората, езиците си прехапват от болка. Обаче не, няма да призова Господа. Не, няма да повярвам в Бога. Няма да се покая. В Стария Завет имаше други случаи, да, спящи хора. Сол преследваше Давид. И Давид отиде, докато Сол спи. Помните ли случая? Взе копието му, взе стомната му,
Отиде малко по-далеч и извика: събуди го! А това е, това е много символично. Саул спеше, ама спеше духовно, не само физически. Беше тръгнал да преследва един от, от Божия народ. Един, който вече беше помазаник. Един, той го мразеше, Саул го мразеше. Обаче Господ го беше помазал. И Давид се опитва да го събуди. Ама не физически, опитва се да го събуди духовно. На два пъти. Два пъти имаше възможност да го убие. И когато не го убие, после му казва: виждаш ли, аз не искам живота ти. Не съм ти враг. Кой ти излъга, че аз, нали, аз търся живота ти. Аз имах възможност да ти убия. Не съм ти враг. И Саул, в този момент, всяка се посъбужда, идва на себе си и казва: о, синко мой Давиде, това ти ли си, твоя глас ли е? И отива при него и казва: о, ти си по-праведен от мене. Сякаш се е събудил. Той казва правилните думи. Изглежда, че се е събудил. Ти си по-праведен от мене, ти наистина ще преодолееш. Няма да те преследвам вече, върни се. И казва: а, Саул се събуди. Ага, събуди си. Другия път. Прибере се и пак заспи. И пак тръгне да преследва Давид. Не се събуди. Кой можеше да събуди спящите ученици? Ами, какво да ви кажа, брати и сестри? Щом самия Исус не можа да ги събуди. Събужда ги. Петре, още ли спиш, бе? Събужда го. Той пак заспя. Събужда ги. Те пак за... Ако Исус не може да събуди, кой да те събуди? И това е темата ни днес. Кой може да ги събуди? Кой може да събуди този спящ свят? Тая спяща нация? Кой може да събуди спящите вярващи и църква? Кой може да събуди мен спящия или теб спящия? Как да стане? Спомням си за една история, която преди много години като дете слушах, я разказва стария пастир на Хасково, един изключително достоен човек, достолепен човек, брат Стойчо Нанев. И той разказва, той проповядваше за спящите хора в църквата. Така, в църквата, днеска ще го кажем и за вкъщи. У нея, които спят, уж слушат проповедта, пък спят. Разказва се, казва в историята, в една църква на първи ред сядал един човек. На първи ред, точно пред пастира. И тък му почнал пастира да проповядва и той заспивал. Ама спивал, чак похърква. И сега пастирът много, много обезсърчително е. Ти проповядваш Божието Слово, той спи та хърка. И какво да прави пастирът? Какво да направи? Сетил се. Хвана едно детенце от църквата и му казал: слушай, всяка неделя ще давам по един лев да сядаш до него и да го будиш. Когато заспи, един лакът така и го събуждаш. И детенцето готово, щом ще получава по един лев, нали? И почва пастирът да проповядва и гледа онзи човек, тама задрямва и момченцето му дари един лакът и той се стресни. Щастлив. Пастирът щастлив. Проповядва дразновенно. По едно време тък му посредата на проповедта, какво да види, оня човек пак спи. Поглежда към детенцето, то не прави нищо. Той така с очи му казва, то не прави нищо. И по едно време децата са много искрени. Станало ми пред църква да казва: пастирю, ти ми даваш един лев да го буря. Той ми даря два, да не го събуждам. Какво искам да кажа, мили брати и сестри? Не можеш да събудиш някой, който не иска да бъде събуден. Не можеш. Ако не иска да бъде събуден, не можеш да го събудиш. Така е този свят. Знаете ли, това ми донесе много болка. Аз през седмицата, размишлявайки върху тая тема, която ми даря Господ, искам: Господи, при толкова неща, които се случват, и толкова пъти и църквата, това, което прави, и евангелизация ли не сме правили, и излизане ли къде, църквата по цял свят прави всичко това, и при всички тия усилия света не се събужда. Какво можем да направим, Господи? И бях тъжен, защото един човек, който не иска да бъде събуден, не може да го събудиш.
И просто през седмицата вървях и размишлявах, размишлявах за това какво може да стане и как може да стане. И трябва да ви кажа, понякога път направо, това ме води до едно мини отчаяние вътре в мене. И си казвам, Господи, тогава, що сме на тая земя, ако не успяваме да събудим хората? Ако не успяваме да направим това, и ако на практика, то фактически, наистина, ако някой не иска да бъде събуден, щом Христос не може да ги събуди учениците, нали, какво правим тогава? Това направо ме води до отчаяние. Спим като Йона, въпреки че кораба му потъва, спим като учениците, въпреки че Христос днеска е изхвърлен от всякъде. Вчера сутринта Господ ме събужда с едно слово. Още не съм се събудил и в мен чувам това. Източната страна. Не мога да разбера. Събуждам се и почвам да мисля, източна, коя е източна страна? Китай ли, Южна Корея ли, Япония ли, коя? Много страни. Но чувствам, че не това е тълкуванието. Друго дава Господ. Не става въпрос за страна, защото, нали, те източни, нали, и в Америка има източен бряг, западен бряг, East Coast, West Coast, нали. Не е това тълкуванието. И после събуждам се и почвам да мисля и казвам, бе, това ми звучи много познато. Чел съм го някъде. Чел съм го в Библията, източната страна. Не, чел съм го. И почвам да роя в Библията и намирам това, което Господ иска да ми каже. Намира се в пророк Езекиил, 47 глава, започвам да чета от 8 стих. Езекиил, 47 от 8. Тогава ми рече, тая вода изтича откъм източната страна. Аха, значи това иска да ми каже Господ, за това говори. Я да видим за какво става въпрос тук. Откъм източната страна, слиза към полето и се влива в морето. И като се излее в морето, водата му ще се изцери. И всяко удушевено, с което морето изобилва, ще живее. На всичките места, където би отишла тая пълна река, и там ще има твърде голямо множество риба, по причина, че тая вода е дошла там и че водите на морето са изцелели. Понеже дето отиде реката, всичко ще живее. И рибари ще стоят край нея от Енгади до Енеглаим. Там ще простират мрежите си. Рибите им ще бъдат твърде много по видове, като рибите на голямото море. Но тинестите и блатистите му места няма да изцелеят, ще бъдат предадени на сол. Това е текст. Тук се крие ключа. За какво става въпрос? Една река изтича от към източната страна. Тая река, ако се върне нагоре в главата, щяхме да видим откъде идва. Казва, видях от Божия дом, от храма, под прага, под вратата, под прага изтича тая... Мили брати и сестри, кой е вратата? Аз съм вратата на овцете. Който казва, идва при мене, ще влиза, ще излиза и паша ще намира. Значи, водата, живата вода, която носи живота, откъде изтича? От Исус. И казва, минава покрай олтара. В Стария Завет имаше един меден олтар, дето принасяха жертви. В Новия Завет има друг олтар, единствен олтар. Кръста Христов. Исус Христос принесе себе си в жертва. Веднъж, завинаги. И тая жива вода минавала край олтара, минавала през този олтар. Която изтича от източната страна, от прага и минава покрай олтара. И казва, когато се влее в морето, навсякъде, където отива тая река, носи живот. О, ние искаме този живот. Ние точно това искаме. Не тая заспалост, не тая смърт, която има в света. А искаме живот. Откъде идва? Как да го намерим? Къде е този живот? И най-добрият лекар не може да ти даде живот. Когато дойде краят ти, никой не може да даде живот. Само Исус е той, който дарява живот.
Аз съм. Той каза, аз съм вратата. Аз съм пътя, истината и живота. И какво се случваше? Нека видим за какво ни говори пророка. И казва, тая река, когато се влива в морето. В кое море? Става въпрос тук за, знаете ли, за мъртво море. Така, откъде се появи мъртво море? Защо е мъртво? Защото нищо няма, не живее нищо в него. Кога се появи мъртво море? Содом и Гомор. Помните ли греховете на Содом и Гомор? Господ каза, ще сляза и ще отида да видя греховете. Ако са толкова много, наистина. И тогава той изляг гнева си, огън и жупел. Помните ли Лотовата жена на стълб от какво стана тя? На стълб от сол. О, имал съм привилегията да вляза в червено море, в мъртво море. Толкова мъртво е, когато влезеш и загребеш, изкарваш сол, шепи сол, с това е пълно дъното. Нали, не е онова, за което Христос говори да сме осолени, нали? Да имаш сол за вкус е добре. А това е сол на смърт, защото тя носи смърт в нея. Нищо не може да живее. Нищо не може да живее. Човека, който ни водеше, е моят приятел Краси Чендов. Краси, ако слушаш това, благословен да си. Той ми беше гида, водача там. И се шегуваше и казаше, в това море, в това мъртво, в тая вода, има цялата Менделеева таблица. Вътре. Всичко ли, каквото засетиш, всичко. И казва, нали, по принцип, водата е живот. Когато пиеш вода, носи живот. Вика, но само една чашка от тая течност може да се изпрати при Авраам, Исак и Яков. Нали? Той така се пошегува. Нали? И пиеш от тая вода, после ще викаш, Авраам, как си? Какво правиш? Яков, къде е? Нали? Умираш! Това мъртво море не живее нищо. Защо? Това беше начинът, по който Бог не каза греха. И в него има толкова много сол, че нищо не живее. Обаче пророчеството какво казва? Проказа какво говори? Тая река каза, като вземе се влива в това море. Там, където се влива и там, където отива, тая река носи живот. Ще има риби. Ще има целия, всичко, което го има в другото. Има пред Галилейското езеро или Галилейското море, както го наричаха. Нали? Ще носи живот там. Реката, която се влива. И това, между другото, една скоба отварям. Евреите го приемат за пророчество на изцеление на част от мъртво море, когато се вливат в него. И какво се случва? На практика какво се случва? Имаме мъртво море. Толкова много сол, че нищо не може да живее. Но почва да се влива жива вода в него. Добра вода, чиста вода, влива се. И колкото повече се влива, толкова повече почва да носи промяна в него. Там, където отива. Там, където се влива. Там около остието. Колкото повече се влива, почва да носи промяна. Още има сол отдолу. Но тя все повече и повече почва да разрежда солта. Да изчиства солта. Нали знаете, водата разрежда. Изчиства е. И сега все по-чисто, все по-чисто, все по-чисто там, където се влива тая вода. И накрая вече има живот. Затова говори пророка. А като знаем символ на какво е тая жива вода. Нали казахме, аз съм вратата. От Христос извират живите води. Да, в нас има много грях. Солени сме, пресолени, така че греха, където отива, носи смърт. И сякаш, както казах, нищо не може да събуди този свят. Никой не може да събуди този свят. Никой нищо не може да направи, освен живите води, които идват от Исус. Това е единственият отговор. Цяла седмица бях в отчаяние и си казвам, Господи, ами то, за какво живеем тогава, ако нищо не може да се промени, ако нищо не може да се случи. И Бог почна ми говори за живата вода, която се влива, която се влива и която се влива, колкото повече се влива и тече там. Тече, тя очиства, очиства и носи живот. И казва, докъдето отива тая вода, ще има живот. Тя носи живот. Докъдето се докосва, докъдето се допрема живот. Мили брати и сестри, има надежда за този свят. Все още има надежда за този свят. И тя се казва Исус Христос. Няма друга надежда, няма друго име. Има едно име, една надежда, Исус. Живите води, които извират от самото сърце на Христос, които минават покрай алтара, минават през кръста Христов. На неговата проляна кръв,
Тя носи прошка и вечен живот. Това е надеждата за този свят. Единственият начин ние да сме живи, да ви кажа честно, за света нямам надежда. Не само поради това, което виждам, а и поради това, което пише в Библията. Библията пише, че всичко тук е натрупано за огън и света си отива. Колко време ще отнеме, кога? Не смея нито да казва, да гадая, да предричам, нямам такова намерение, само Господ знае. Но знаем, че ще стане. Така че за света нямам голяма надежда. Само, че имам надежда за... Знаете ли за кои? За оне, които искат да са будни. Който не иска, не може да го събудиш. Но който иска да е буден. Господи, как да бъда чист? Как да се опазя от греха? Как да има живот в мене? Има само един начин. Да позволиш живата вода да тече през тебе. Тая река на живот да преминава през тебе. Да позволиш Христос да променя сърцето ти от една мъртва сол, от стълб на сол, защото всеки, който е в греховете си, погива греховете си, като Лотовата жена, като той е стълб от сол. Бог да започне с живи води да те докосва. С живите води на Словото Божие. С живите води на пролятата Христова кръв да докосва сърцето ти. Да докосва. И знаете ли, когато тече през нас тая вода, когато не е ли така в нашия живот, не се ли е случило? Първо, като си чул за Исус, не всичко си знаел, не всичко си разбирал, ма почва ти харесва. Но колкото повече чуваш, колкото повече се приближаваш, колкото повече тече през тебе тая вода, и ти самия искаш да махнеш греховете от себе си. Преди си обичал греховете. И ако някой ти каже, ей, това е грех, не го прави. Ти ли ще ми кажеш? Ще правя каквото си искам. Обаче, когато Исус почне да докосва, о, не го ща това, о, и това не го ща, и това не го ща. Павел накрая казва, всичко за измест считам, само Христос да придобия. Тече през тебе тая вода. Тече през тебе живата вода. Преминава и преминава и преминава. И колкото повече преминава, очиства, събужда, дава живот. Изкарване от духовна кома. Така ще го кажа. Това прави живата вода. Знаете ли обаче жалкото? Езекиил 47 глава, 11 стих. Но тинестите и блатистите му места няма да се изцелят. Ще бъдат предадени на сол. Мили брати и сестри, няма всеки да се събуди. Аз за това казвам. Няма надежда за целия свят. Да не говорим пък и за другото, че някой и от църквата не иска да бъдат събудени. Както онзи брат, нали? Ще даде 2 лева. 5 ще даде, само не го събуждай. Само не му казвай, не го изобличавай. Не му казвай греха. Не му казвай, че трябва да се покай. Не иска да чува това. Не иска да го събуждаш. Жалкото е, че ще останат хора, които през тях няма да протече живата вода. Казва, има места. Значи няма да изцелей мъртво море като цяло. Няма да изцелей. Ще останат, казва, тинестите и блатистите места. Има някой, където е затънал в тинята на греха и не само е затънал, харесва му, там му е добре. Мен се ми харесват греховете, що да ги оставям. Да се покая. За какво да се покаям? Да поискам прошка. Защо ме да искам прошка? Мен се ми харесва живота ми. Далеч от Бога. Правя каквото си искам. Тинестите места няма да се изцелят. Няма да се изцелят, а блатистите места. Кои са блатистите места? Блатото, водата не тече. Тя застоява. Тя се стои там. Евреите, нали, на течаща вода казват жива вода. Бликаща жива вода, защото се движи. А пък другото е мъртва вода. Блатото е мъртва вода. Застоява. Аз не искам. Някои хора са така. А Господ, като дойде в живота ми, той ще обърне всичко наопаки. Ще трябва да се отказам от това, от това, от това. Не. И я така да се останат нещата. Мен си ми харесват. И блатото вътре. То мирише. То пълно с жаби. Даже и жаби няма в Черно море, в Мъртво море, да ви кажа. Нали? Няма живот там. Няма живот. Блатистите места няма да оцелеят. Няма да оздравеят. Ще останат така. Ще останат мъртви. Мъртва вода не тече на никъде. Остава. Стои си така. Мили приятели, надеждата ни е само една.
Надеждата ни е през нас да протече живата вода, но тя ще протече, ако ти отвориш сърцето си за нея. Искаш ли да чуваш Христос, Христовите думи? Искаш ли да го познаваш? Върви към Него, да отвориш сърцето си за Него. Трябва ти течаща жива вода. Мили приятели, трябва ни динамичното действие на Святия Дух. Ние сме 50-на църква за това. Не само да стоим в някакви стари закостенели неща, които казваме, ама преди 100 години беше така. Святия Дух е движеща сила, жива вода. И Той ни движи. Не можем да стоим на едно място. Той ни движи да вървим към Исус. Ако днеска познаваш Исус толкова, направиш една крачка към Него, утре и се приближиш. Обаче, ако спреш да се приближаваш, ако спреш да се движиш към Него, започваш да се отдалечаваш. Знаете ли защо? Защото Бог се движи. Бог върви. Той казва, аз бързам да изпълня Словото си. Значи Бог бърза, Бог върви. Ти, ако спреш, ставаш като тая застояла вода. Като вода от блато. Ние имаме нужда от действената сила на Святия Дух. От динамичната сила на Святия Дух. Затова сме 50-та църква. Да се движим заедно с Господа. Бог върви и аз вървя. Бог спира и аз спирам. Бог тръгва и аз тръгвам. Живата вода. Имаме нужда от живото Слово на Господа. Четеме ли всеки ден Словото Божие? Брат Янчо, аз предпочитам да слушам проповеди. Защо бе? Защо така по-лесно? Ако търсиш по-лесно, ако се качваш на 9-ти етаж, за по-лесно вземи асансьор, съгласен съм. Ако отиваш далеч, за по-лесно вземи кола, да стигнеш. А ако тръгнеш да се приближаваш до Исус, няма по-лесен начин. Няма по-лесен път. Ние много обичаме сдъвкано, като на малки патенца, да не го правят направо в устата, да не го дават. Че ти сам Словото, не казвам, че не трябва да слушаш проповеди. Обаче 80%, ай да не е 80%, 70% трябва да е ти да си четеш Словото. Ти да изучаваш Словото. По-лесно било. Христос, ако търсеше по-лесното, какво да каже? Много е тежък този кръст. Я ми докарайте една волска кола за по-лесно да ми го закара там на Голгота. Да извика едно такси, я ми закарай кръста до Голгота. Така ли направи Исус? Не търси по-лесното. Няма лесен начин да се доближаваш до Господа. Няма лесна формула да се доближаваш до Господа. Пътя не е лесен, но е славен и е прекрасен. Така че, не ми говорите, че по-лесно е само да слушам проповеди. А когато слушаш проповеди е добре, но ти получаваш и мнението на човека, както и моите проповеди. Когато слушаш, аз съм един човек, нищо повече. А когато четеш Словото, четеш пряко Словото. Четеш пряко Словото. Чети, изучавай Словото. И колкото повече го правиш, живата вода влиза в тебе. Живата вода почва да тече. И до което се докосне живата вода, там има живот. Солта на смъртта изчезва, греха изчезва, има живот. И друго, спреш да го правиш. Аз съм го чел Словото. Аз знаеш колко пъти съм прочел Библията. Аз съм го чел. Кой да го чета повече? Спреш да го правиш, спира да се влива живата вода. Като спира да се влива живата вода, се връща смъртта. Се връща мъртвото море. Единствената надежда, как да ги събудим? Как да стоя аз буден? Единствената надежда е да позволиш на живата вода да се влива в тебе. Всеки ден, постоянно. Защото от този свят има много сол. Много, много мъртва сол. Сол на грях, на поквара. И тя ти влияе. Тя иска да те направи, да убие всеки живот в тебе. Ако от другата страна не се влива Христовата жива вода, няма как да устоиш. Първо заспиваш. Унасяш се първо. Дрямка. Дълбок сън после. После кома и накрая си духовно мъртъв. Обаче, ако всеки ден се влива живата вода в тебе, света ти казва лъжи. Божето Слово всеки ден ми казва истини и той пречиства тия лъжи. Всеки ден. Света ми носи отчаяние, ми носи страх, чета Божето Слово. То ми носи вяра. Вярата идва от слушане на Христовото Слово. То ми носи вяра. И тая вяра очиства неверието, съмнението, страха. Очиства ги.
Позволи на живата вода да се влива в тебе. Само това е начинът да останеш буден. И как реагираме ние будните? Идват вълни в този свят. Идва като тая болест, COVID, коронавирус. Какво прави будният човек? Хваща се още по-здраво за Бога. Отваря още по-широко сърцето си и позволява още повече води на живота да се вливат в него. Това е реакцията, това е правилната реакция на будния човек. Братко и сестро, могат да те събудят единствено живите води на спасението, извиращи от вратата, от Исус. Минаващи покрай кръста, вливащи се в сърцето ти. Само това може да те събуди. Но, имам един въпрос и с него ще завърша. А ти искаш ли да бъдеш събуден? С тая мисъл, не ми давайте на мен отговор. На някой друг трябва да дадете отговор. С тая мисъл искам да ви оставя. Прибирайки се днес вкъщи, тези, които си тука или тези, които сте в пред екраните, да се питате, Господи, аз наистина буден ли съм? Разрешавам ли да ме събудиш или само гледам как да заспя като учениците, пак отново да заспя? Искаш ли да бъдеш събуден? Нека да видим своите глави да се молим. Господи, празнуваме денят на будителите. Но иска ли този народ да бъде събуден? Иска ли този свят да бъде събуден? За голямо съжаление, за много от тях отговор е не. Те не желаят някой да ги събуди. Не желаят някой да им каже истината. Не желаят някой да ги призове към покаяние. Не желаят. Господи, обаче, аз няма да отговарям за съседа си. Няма да отговарям дори за приятеля си, но ще отговарям за себе си. Искам ли аз да бъда събуден? Искам ли аз в моето сърце да се влеят тези живи води и да потекат, които текат от Твоя престол, Господи? Които извират от Твоя престол, от Твоето сърце, води на живота? О, Боже! Словото ти казва, че където отива тая река? Боже, аз позволявам ли тая река да дойде при мен? Отивам ли аз при тая река? Потапям ли се, както пророка трябваше да влезе в реката? Да влезе един път, два пъти, три пъти и ставаше все по-дълбока тая река? О, Господи, искам ли аз да вляза в тая река и да се потопя в реката на живота и тя да ми донесе живот за мене? Той е свят. Ме бомбандира, ме обстрелва всекидневно с грях. И греха става все по-солен, така че да не може да се живее. Греха отнема всеки живот от мен. Обаче идва Твоето Слово като реки на живот, което се влива в мен и отнема силата на греха, отнема действието на греха, отменя наказанието на греха, което е смърт, но това наказание падна върху Исус. Е тогава тези живи води носят живот в мене. Всичко, до което отива тая река, ще живее. Господи, аз искам тая река да тече през мен. Господи, искам Твоята река на живота да тече през моето сърце. Господи, искам Твоята кръв да тече през моето сърце, защото чрез нея имаме спасение и вечен живот. Господи, да, искам да бъда събуден. Да, имам нужда да бъда събуден. И нека всички тия вълни и бури, през които преминава света и България и ние самите, да ни действат по един единствен начин. Да ни карат по-здраво да се хванем за Теб. По-близко до Теб да отидем. Повече от Твоето Слово да търсим. Повече от Твоето присъствие да търсим. Повече от Святия Дух в нас да търсим. Господи, аз се моля за моите брати и сестри там, където са в този момент сега. Може би има някои, които сега осъзнават и сега разбират, че са заспали. И ако има такива, нека там, където са,
застанат пред тебе и да кажат, ето ме Господи, аз съм заспал, наистина. Искам да бъда събуден. Искам живите води да потекат през мен и да донесат живот в мен. Искам да стана да се изправя. Искам да съм като Йон, на който вече разбра в корема на рибата, че не става с бягане, не става с сън, а единственият начин е да отидем и да извършим Твоята воля. Да отидем и да послужим на Твоя погибащ народ. Да отидем и да кажем Словото на спасението. Това е единственият начин за вярващия да е буден. И нека Твоето Слово да протече и тая сутрин през нас и да отнеме смъртта, да отнеме греха, да отнеме покварата и да донесе живот в нас. В името на Господ Исус Христос. Амин. Братко и сестро, ти чу Словото. Не бих искал това да остане в тебе и във всички нас като едно пожелание. Какво ще направиш със Словото? Призивам и към тебе, събуди се. Събуди се. Христос тая сутрин, както събуждаше Петър и апостолите, иска да събуди и тебе, и мене. Христос ни събужда. Събуди се и отговор е бдете и молете се, да не паднете в изкушение. Стой буден, с трезвено съзнание, бди, моли се, и така ще се доближаваме до Господа. Това действие, цялата ми насока е да предизвикам всеки един от вас към действие, не към просто едни хубави думи, не към просто да кажем амин на Словото, о, Словото беше добро, амин. Не търся това. Нека Словото тая сутрин да те предизвика към действие, братко и сестро. Бог да ни благослови. Алелуя. Ще хвалим Господа с една последна песен по времето, на която ще мине за тези, които са тук, дискус за нуждите на църквата. Живата вода нека тече през мен.
Алелуя! Нека живата вода наистина да тече през нашите сърца и души. Искам да напомня следното. Както казах, сряда и петък богослуженията ни ще бъдат, продължават да бъдат онлайн. Присъствено богослужение ще бъде първото следващата неделя, но с оговорката и с силното така настояване от наша страна. Ако някой има някакво неразположение, може да е някаква лека температура, може да е кашлица, може да е с носа, хрема, нека остане у дома си. Ако някой е имал контакт с заразен, нека остане у дома си и поне 10 дена да не идва на църква. Ако някой е под карантина официално, докато не стече карантината, да не идва на църква. Тези, които идват, да знаят, че ще трябва да бъдем през цялото време с маски, над носа, на разстояние, дезинфектант и така нататък. Ще се наложи, понеже броя на заразените. Лятото се бяхме отпуснали, нали? Не го спазвахме много, защото нямаше и толкова заразени. Но сега броя на заразените много се е дигнал. Дължи сме да даваме пример, пазейки другите. Да ценим живота. Да пазим другите, доколкото зависи от нас. Което не зависи от нас, не може да го направим. Но има някои неща, които зависят от нас, трябва да ги направим. Така. Господната вечеря ще бъде, ако е рекал Господ. Третата седмица на месеца, 15 ноември. Тогава ще бъде Господната вечеря. Ще се вземе по начина, по който я вземахме до сега, т.е. на края на богослужението, когато свърши събранието. Тие, които са тук, ще я вземат после другите до 2 часа, които се пазят и които не могат да дойдат на общото събрание. До 2 часа ще се раздава Господната вечеря. Сега, това го казвам, но не е на 100% сигурно. Да видим как ще вървят нещата в държавата като цяло, не се знае. Казва, че няма, но има вероятност да се затворят отново нещата. Така че за сега е така. Следете Facebook страницата на църквата ни за повече новини през седмицата или пред идващите седмици. Когато има нещо, промяна, ние пишем там. Така че харесайте страницата и ще ви излиза съобщение, когато има нещо от нас. Толкова за сега. Да се справим, да завършим с една последна молитва. Алелуя. Господи, стоим пред Тебе и тая сутрин и благодарим Ти, Господи Боже, че тия неща, които се случват за света са страшни, но за нас са добри, защото са събуждащи. И Боже, помогни ни да тая сутрин след Словото и след всичко, което Ти влява в нас, да бъдем събудени. И да останем будни. Не просто за малко. Не като Саул за малко. Не като учениците за малко се събудиха и после пак заспаха. Но да останем будни и трезвени. В името на Исус. Амин. Божият...